И гледахте един футбол Мадин България, типично Мадин България. Но докато он е Калпазан и Наско Озунов там е на тази позиция и си прави каквото си иска, така ще. Но докато он е Калпазан и Наско Озунов там е на тази позиция и си прави каквото си иска, така ще. Докато това Поплювко не се оплаши, определено бехме по-добрия, по-класния отбор. Това е Антон Генов, Мадин България, не случайно. Никой не обявяваше и никой не казваше, но той от началото на сезона не свири, беше спрян. И аз ви казах, моя приятел и любимец Наско Озунов, който ми е така един голям любимец с кавички, супер симпатяга, супер готин човек, пич на место, не е корумпиран, мъжкар и така нататък, си го прати днеска за първи матч. Викна му тук е Монаков 2 пъти в тунела и мъжкар Антон Генов второто по време така забрави къде се намира. Какви са ми претенциите, ако ме питате? Ами ние нямаше как да излезем, ние както я вземе топката, както отнемем топката от противника, фал. Когато остане в наше владение отпреде нещо, качване по гърба на Емо Тодоров и на Румен по гърба им се качваха като магарата им се качваха по гърбовете, няма един фал за нас. Това е, пак ги кам, това е целенасочена на атака. Човека се казва Наско Озунов, безподобен, безпардонен мръсник, ужасен, блят на руския, ако ви кажа какво значи. Идва тук 87-та минута спечелен мач с Локомотив София. Това са ни двата най-добри мача на нас, с Локомотив София и тук. И дойдоха тия два. Като ти сложите на всичкото отгоре, че и в петък и ръководството си така каза думата, че се оттегля, вече нямаме ръководство. Абсолютно днеска съм обявявал и премии и всичко абсолютно сам на своя глава, без да знам кой ще ги плати. Днеска съм обявявал и премии и всичко абсолютно сам на своя глава, без да знам кой ще ги плати, кой ще направи, кой ще стане.